Здравейте хора, аз съм Даниел Мастър, нали вече както казах, че ще го казвам Мастър. И днес ще играем една игра на Pedobear. Извинете, че май леко запесна клипа. Ето я, на интернет. Малко е яко, че когато започва да зарежда, показват Педо как танцува. И това е. Тя е със стреляне. Ако някой пита, да, с интернет е. Защото натиснах друго. Ако някой пита, да, с интернет е, дават ти отбор, от където може да си или от едни момичета, или от Педо. Ако си от Педо, трябва да убиеш момичетата. Ако си от момичетата, трябва да убиеш Педо. А аз съм Педо. Може да си призоваваш някои неща. Като кола, например. Като е и тази. Можеш да си я призовеш. И може би, извинете, че ще преместя камерата, за да си взема нещо. И кола. Е, таз. Става. О, ракети! Тук ще се мре. Трябва ми друга. Извинете, пак ще премеси. Ето тук ще камерата. Имаше и хеликоптери. Ето хеликоптера. Якото е, че може и да се лети. Също. Ето, когато задържиш. И педото лети. Готово. Влязох в хеликоптера. Има и ракети. И сега вече ще ги разгромя. Добре, малко ще си преместя камерата, защото обичам да ми е така от тук. И добре. Добре. Значи, така се стрелва. Ми, то няма хора. Ага, ето я тази. А таз пък с чук. Добре. Еми, умрях. Отново съм педо, супер. Добре, ще си взема. Имаш и състезателни коли някъде? Знам, че има. От този можеше да си призовеш звяр, с който да ги избиваш. Чакай малко. Да, можеше и динозавър. Ето, аз призовах динозавъра, който също стреля. И е много готино с него. Не, някой ме стреля. Аз искам всъщност от онази състезателната кола. Пак умрях. Но не знам как да намеря състезателната. Знам, че беше някъде тук. Оф, иска да изгледам реклама. Добре, че мога да я превъртя. Ето така. Добре. Тинят. Много съм педал. От като да натисна кончето ли? Така, динозавъра. Добре де, а къде беше състезателната кола? Някъде имаше и състезателна кола. Ми не знам къде е колата. Какво е пак това? О, купче! И какво? Какво се очаква да прави? О, мога да го взема и да го изстрелям. Май. Не, мога да си го пренасям. Добре. Значи ще го държа и така като щит.
Какво? Къде? А тази бомба? Бомба. Тя май е безкрайна тази бомба. О, с помпата. О, каква кола. Искам я, искам я, искам я, искам я. Какво? Кой ме уби? И добре хора, всъщност май мисля да си запази играта. Малко ме кефи. Момиче. Ще я убия. Това е моя приятел. Добре. А, още не знам как да си... Откъде да се призоваваше колата. Добре си призовем една кола. Тя май и мен убиваше, нали? Да. Що мен убиваш? Аз те създадох. Чудовище. Убих ли? Убих я. Добре, значи ще призова нещо друго. А паяка... О! Значи призоваваме друг. И изчезваме. За да не ни убият. Защото по принцип трябва да гони другите, така и знам. Само, че той някой път гони и мен, защото все пак, въпреки че аз съм го създал, той гони всички. Пак още тук. Чакай, той изобщо... Оу, добре, убиваме. Добре, значи трябваше да го убия. Добре, ще видя да си призова нещо друго. Ма какво? Сход долу, какво можеш да се прави, бе? Аз съм на трето място. Не, четвърто. Искам реклами. Не искам реклами. Оф, тъпо нещо. Добре, може би те иска да го изгледам. Но не. Добре, кантинят. О, за сега сега си ме пуска педо. Ми... Да сложим, какво да сложим? Едни гуми. Тук, мога ли да скача върху тях? Те какво правят с гуми? Нищо не правиш с тях. Якото е, че мога да летя поне. Сега мога да дойда и от тук и да ги избия всичките. Педо ще ви избие. Педо. Педо. Ще ви избие. Педо! Педо! Какво е това? Ах! Кой ме би? Добре, не можах да го забравя. А, тази била зад мен! Смешното само, че тук е, че докато тук момичетата летят с някакво като магието така, педото лети като... Пръцка. Така съм виждал. Кантинят. Бре, за сега все педо си ме пуска. Което е добре. Динозавър. Няма ли какво да си призова? Нещо хубаво. Ми, не мога да си намеря кола. Ми ще си взема и така. О, ма то ги дава други. Значи таз... Какво? Кой... А, тос. Добре. Може би последната е състезателна. Къде? Къде е колата? Какво? Ето я
втората ми кола, която си призовах преди малко. Добре, значи призоваваме тази. Джипка. Е, имаме си джипка. Имаме си джипка. Сега мога да ги газя наред. Мога да ги газя наред. А, чакай бе, това са от моите. А, не и перутата лечат така. What? А, так му щях да кажа, че колата ми заседна. Светофар. Чакам да стане зелен. О, вече съм на трето място. Задобрявам. Добре. А мога да си продължа, май? Да, мога да си продължа. Супер. Но не искам точно такава кола, искам по-хубава. О, та стреляла ракети иначе. Е, та се... О, тя ще гърми всеки момент. Ме е много готина. Какво? Ах, ти гадино. И летиш. И аз искам да летя. Но мога. Ох, значи може би тази кола да е състезателната. Какво първо ми я дава прозрачна? А по принцип е тя, защо... Какво? Защо съм мини-педо в колата? Това е малкото кафявото. Аз съм мини-педо. Мини-педо. А, това е невидима кола, може би, направено. За да не ме вижда никой. Ма изстрелва ракети. Ма аз съм мини-педо. Аз съм мини-педо. О, ти що... Убиваш приятеля ми. Не! Без малко аз да го отнеса. Чакай ме. Не мога я сгаза. Тогава поне ще я объркам. О, супер! Някой е направил паяк. Да го газим. Не можах. Излитам. Къде ми е колата? Ми, хора, може би това ще е всичко за днес от този епизод. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако така, не забравяйте да фраснете един лайк, да се абонирате за мен, ако сте нови. И... да се абонирате, за да ме подкрепите. И това беше всичко за днес и ще се видим скоро. Ако искате още такива серии, между другото, лайкнете клипа и се абонирайте, за да знам. Добре, това беше от мен и ще се видим скоро. Чао!